Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре, с мен Дони Василева. Добро да ни е утрото, добър да ни е денят, чуден да ни е уикендът, си пожелаваме всички. И какво правим, за да бъде той такъв? Правим всичко за своите близки, за децата си, стараем се да направим най-хубавата закуска, най-хубавия обяд, да ги заведем на разходка, да отидем на кино, да отидем с любимия на ресторант и какво ли още не. Всички обичаме да се грижим за близките си. Грижим ли се обаче достатъчно за себе си? Аз повтарям едно и също, защото това е моята мисия и това е най-голямото ми желание. Наистина да ви накарам да се грижите малко повече за себе си. В случай, че пренебрегвате себе си заради своите дечица, заради ангажиментите, заради работата или пък намирате извинение като много голяма част от жените. Нямам време. Това ми е любимото извинение, което чувам от дамите. Всички са заети. Всички сме заети. Аз съм толкова заета, че много ми е даже трудно да ви кажа с колко много неща се занимавам и как се състезавам буквално с времето. Но винаги намирам време да се погрижа за себе си. Още повече, че сега го правя и за да помагам на вас, като ви давам идеи. Как точно да го правите? Тоест, аз се опитвам с моите съвети да ви спестявам време. Защото не е нужно да пробвате много и различни неща. Можете просто да видите какво аз предлагам. Можете да сте абсолютно сигурни и убедени, че аз съм го тествала, че знам, че работи. И ако кажа, че това е за тази кожа или за тази коса, то наистина е така. И просто да го направите. Така че отново ще ви направя едно страхотно предложение за една маска, която е дълбоко почистваща маска с желатин. Скоро ви показах една подобна. Много се надявам да сте я направили, защото в този случай ще бъдете абсолютно убедени в резултата, защото ви казах и предишния път, че желатинът е изключително полезен. За какво ще ни трябва за днешната маска? Едно пакетче желатин, такова каквото си купувате и харесвате във всеки магазин. Всеки има различна марка, която предпочита. Цялото пакетче желатин, 2 супени лъжици прясно мляко, 2 супени лъжици глицерин и 1 супена лъжица мед. Как се прави маската? Няма да я правя, защото от време на време ме питат някои момичета: ти защо бъркаш всички маски? Ние знам как се бъркат, покажи ни само компонентите. Ми ето точно това ще направя днес. Още повече, защото тази маска се вари на водна баня. Сега ще ви разкажа как се прави. Останалото е ваша работа. Разбира се, и желание да се поразкрасите. Изсипвате желатина заедно с млякото и глицерина в една купичка. Оставяте го да набъбне. Слагате го след това на водна баня. И го варите, т.е. го затопляте до тогава, до когато се разтвори и стане гладка консистенция. Отделяте го, добавяте меда и изчаквате да изстине. Масчицата се слага топла, но в никакъв случай гореща и затова апелирам винаги, когато кажа за нещо, че се слага топло, преди да го поставите на лицето, задължително вземете малко с четката или с лъжичката или с това, с което си слагате маската и сложете на длънта, нека да опитате температурата, за да не стане случайно грешка, защото това ще е най-неприятното. Оставяте маската 20, може и 30 минути. Това ще зависи само и единствено от температурата на стаята, в която се намирате, когато ще я правите. Ако е лято и, да речем, сте навън, също така от температурата навън. Тоест, зависи кога ще изсъхне, защото тази маска ще се превърне сложена върху лицето, когато изсъхне, ще се превърне в една буквално гума, която само трябва да я дръпнете, да я отлепите. Това е всичко. Има страхотен, дълбоко почистващ ефект. Желатинът, знаеме, че е на практика сварен колаген. Той действа уникално на кожата, така че абсолютно горещо препоръчвам тази маска да си я направите тогава, когато имате време и когато си кажете: ето сега ще послушам Дони, ще се погрижа за себе си. Искам да ви кажа още нещо интересно за желатина. Много горещо препоръчвам дамите, особено 35+, да консумирате повече желатин. Аз лично, когато бях малка,
не обичах по никакъв начин, не понасях да ми предлагат десерти от, нали, такива едни с това желираното отгоре. До ден днешен не знам защо, защото сега обожавам желатин. Може би, защото знам колко наистина е полезен, особено за жените. И пак казвам, особено след една определена възраст, защото колагенът в тялото е много важен за състоянието на кожата, костите, ноктите, изобщо за здравето ни. И тъй като спираме да го произвеждаме в един момент в достатъчно количество, той драстично намалява и ние трябва да си го набавяме. Има най-различни начини как може да се набавя. Продава се във всякаква форма, но напълно естествено е да приемате колаген чрез десерти, които може да си приготвите с желатин. Те са толкова много. Намерете си подходяща рецепта, намерете си нещо, което ви харесва. Сега ми хрумва да ви дам една много супер лесничка и простичка идея. Вземете един компот. По-голямата част от вас имат компот. Българи сме, българите обичаме да имаме зимнина. Не може да нямате някой компот по шкафовете или в хладилника, или в мазето. Някои имат дори десетки буркани. Вземете си просто един буркан с компот, такъв какъвто харесвате. Желирайте го и го изсипете в купички. И си хапвайте всеки ден по една купичка. Ето ви една чудесна доза колаген, която ще приемате по този начин и ще имате фантастична, хубава, подхранена и отвътре кожа, защото ние, както аз казвам, се грижим за красотата отвън и отвътре. И за душевната, но и за здравето, което също е много важно, защото когато имаме недостиг на някакви... да речем през зимата на витамин D, тогава няма как кожата ни да изглежда добре и ще трябва да се постараем да си набавим по някакъв начин. Когато имаме недостиг на колаген или на разни други вещества, от които се нуждае нашия организъм и нашата красота, то ще ни се отрази. Така че, мили момичета, повтарям, направете си маска с желатин, желирайте си нещо, което ви харесва, може някакъв плод, може един компот и приемете една хубава доза с колаген. Порадвайте се на времето, което отделяте за себе си, защото вие го заслужавате и защото всеки път ви казвам, наистина друг няма да го направи за вас. Бъдете здрави и останете с Healthy Weekend. Приготвяме пилинг с отлепване. Необходимите продукти са едно пакетче желатин, 2 супени лъжици глицерин, 2 супени лъжици прясно мляко, 1 супена лъжица мед.